Ето, правим сифтето на мишето на новата лодка. Не мога да удържи нещо и бах ти моторетката. Дай газ, бе! Газ! Газ, бе! От тук ми не идвай. Аре, сифте! Какво става сега, братчет? Върви ли парахода? Лети. Лети ли? Адаша? Върви ли мотора на Адаша? Адаш? Кой ще кажеш на Адаша? Чести номер. Я помогни сега. Айде, Айде. да пожелаем успех Големи риби и и безаварийно плаване. безаварийно плаване. Ама нали знаеш, че първо трябва да питаш Франко, че неговите са най-големите. Айде, аз след Франко. Айде, бойте вторите. Айде. Ама на моя силикон. Гошо, на моя силикон. Айде, газ. Ще помагаш ли?